как да участваме в томбулата на EuroSave за 3 награди по 1000 евро за 5 и 6% ни продукти. Първо отваряме статията за томбулата от динамичните панери или от блога. В нея се намира линка към страницата, в която да заявим участие. Без значение колко пъти искаме да участваме, достатъчно е веднъж да направим заявка. Получава се потвърждение както в страницата, така и по имейл. Всеки може да участва неограничен брой пъти, като едно участие се равнява на 1000 лева или 500 евро, инвестирани в един продукт. След това отваряме EuroSave, избираме лева или евро горе в дясно, избираме си продукт и кликаме на добави. Избираме сумата с плъзгача или директно си я въвеждаме в полето в дясно от него. Кликаме прегледай, оглеждаме всичко, избираме си дали да се обновява автоматично на падеж или не, отмятаме инвестиционното съгласие и потвърждаваме. Това е. От тук нататък можем просто да чакаме томбулата, която ще се тегли на живо в YouTube канала ни на 12 декември тази година. Ако имате въпроси, пишете ни на чат, мейл или ни звъннете. Както винаги, ще се радваме да съдействаме.